Dojel sega da mi vzemeš ti греха, да забравя мъката си, Боже мой, да живея винаги за теб Исус. Да дойде, а сега да ми вземеш ти греха, да си Боже мой, да живея винаги за теб, аз Исусе. Господи мой, влез душата ми, дай ми вяра и любов, да служа аз на теб. Помазание дай ми ти в сърцето ми. Ти си пътя, истината, живота ми. Господи мой, влез душата ми, дай ми вяра и любов, да служа с наде. Помазание дай ми ти в сърцето ми, ти си пътя, истина в живота ми. Ние виждаме светът около нас, че
че всички викат и крещят в този несигурен свят. Но нека църквата да живее в единомислие и ви извикаме в един глас. Ви извикаме към престолът и към нашия баща Исус Христос. Той да покаже милост към нашите домове, към нашите деца. Но нека да не забравяме, че във времената, в които живеем, са много трудни и църквата трябва да стои в святост и в любов. И нека да стоим в това здраво учение, за което Бог ни учи. Нека да се спре проливането на братовата кръв. И нека това помазание, което Бог дава в небето, да се влива във вашите семейства, във вашите животи и във вашите сърца. Чуйте ме, времената са последни. Покайте се, защото Господ се завръща, за да вземе своята църква. Амин. Амин.